Знаеш ли каква е рецептата за свободата? А как да превърнеш усмивката си в бизнес модел? Здравей, аз съм Ралица. Ако гледаш това видео, вероятно си като мен. Ти си човек, който обича природата и цени времето си. И знаеш, че животът е твърде кратък, за да го прекараш между четири стени, работейки за чужди мечти. Днес ще ти разкажа как изграждам своята мрежа от сърца и как ти можеш да получиш ключа за свой собствен онлайн бутик. Повечето от нас са в капана време за пари. Знаеш за какво говоря. Работиш, имаш доходи. Спираш да работиш, доходите ти изчезват. От която и страна да го погледнеш, и ментална, и физическа, това е твърде уморително. За себе си съм открила начин как да изляза от този капан и да засадя саморазвиваща се гора. Ако и на теб ти е интересно, може да продължиш да ме слушаш. Ако не, приятен ден! Моят модел е основан на принципите на микрофранчайза. Аз съм си го кръстила микрофранчайз на светлината, за да могат повече хора да виждат тази светлина в тъмния тунел и да разберат, че има надежда и за тях. Какво означава това? Ти получаваш готов онлайн магазин, световна логистика и продукти с най-високо качество. Твоята задача е да бъдеш диригент на тази информация. Ти ще споделяш своя опит чрез интелигентни дигитални линкове. Така ти ще изградиш мрежа от сърца, която се самовъзпроизвежда в 160 държави. А системата ще се погрижи за всичко останало. Защо да започнеш с мен? Защото ти подавам ръка. Защото няма да си сам. Защото моят ангажимент към теб е лично менторство и подкрепа във всяка една крачка. Защото ще те науча как да превърнеш този модел в свой актив. Но няма да ти обещавам, че ще е лесно и че ще стане докато спиш. Трябва да си подготвен, че ще изисква твоя фокус и твоята енергия. За сметка на това обаче ще имаш система, която няма да те затвори в офис, а ще ти отвори вратите към планината или към градината. Предлагам място за 3 партньори в първата ми група, която съм нарекла лидери на светлината. Трябват ми хора, които са готови да учат и да действат. И искат това да стане сега. Ако си решил да тръгнеш по този път и си готов да видиш тази изпитана рецепта за успех, напиши ми готов съм или ми изпрати съобщение. Нека проверим дали виждаме една и съща картина за твоето бъдеще. А може твоята усмивка да е следващата, която ще огрее света?